Този филм е посветен на хор «Планинарска песен». В България има десетки хорови формации, които се вграждат в съвременната култура на страната ни. Това в известна степен е уникално българско явление. То намира корена си в далечното възрожденско минало, в любовта на народа ни към певческото изкуство, към стремежа на българина да бъде част от музикалната култура. Но хор «Планинарска песен» има свое изключително обаяние и въздействие. Обяснението се крие в една истина. Планинарска песен е една, меко казано, магия. По няколко причини. Там е съчетанието на песента и то на популярната планинарска песен, която е своеобразна музика, която, за съжаление, някои големи музиколози така не дават добра оценка, но пък тя е най-популярната музика, тя е масова, тя е музиката, която се пее, тя е това, което всъщност сплотява хората, това, което се пее масово по баирите и по планините. Значи това е първият аспект, песента. Другият аспект е, че хора планинарска песен е свързан пряко с туризма, с планините, с горите. Значи там не е само песента в залата, там където примерно отиваш, разтваряш папката, пееш песни, затваряш, се прибираш. Значи там непрекъснато има изяви. Дори след всяка репетиция се случва нещо. Ние сме един сериозен състав от 70-80 човека. Все нещо се е случило, някой се е родил, някой има рожден ден, някой има внук, дете и така нататък. Просто една обстановка, която обстановка е неповторима. Години и малко, откакто съм в хора. Ние тръгнахме трима приятели. Значи, по принцип, тази песен ми била, самата песен, планинарската, винаги ме е привличала. Аз обичам да пея, обичам планините, обичам самото име е балкански, моята фамилия е от Балкана. Може би това ме довежда до това и може би някакъв ген има, не знам точно как е. Но по-важно е, че обичайки тази песен, попаднах веднъж, значи става в далечната 1997 година
на 30 август или там на кой август беше края на август, в едно много мъгливо време, последната неделя на месец август, попадаме, тръгвайки за Черни връх да почетеме там датата за създаването на Българския туристически съюз, попадаме на Черни връх, на хижа Алеко, където преди лошото време не можахме да се качиме на върха. И в един момент едни такива с едни зелени униформи запяват нам познати песни и ние не знаехме, че това е хора планинарска песен. Там те е умешно. Народ, време е лошо, пълна хижа с народ и ние почнахме да пеем зад гърба им. Бяхме на младо момче, дирижа, вика, може ли ние да пеем, ако може да пеете? И така почнахме да се надпяваме така. С малко винце, с малко ракийка и с малко песни и станахме приятели. И така се вписахме, там малко минахме, разбира се, един кастинг, казано по съвременно. Приеха ни в хора и вече веднъж човек влезъл там, няма излизане. А между другото, аз съм карал много колеги там. Аз съм строителен инженер по професия. И такива колеги, архитекти, юристи, приятели, които си ги канал, които знам, с които изкараме хубава компания. Подкрайнал са ги всички, много време, просто нямаме време, е трудно, невъзможно, но веднъж човек влезъл в този хор, просто оттам няма излизане. Това е магията. Точно магията, като привлича хората. Първо песента като песен, казано в аспект, че който пее зло не мисли. Значи това е една поговорка, която има дълбок смисъл. То не е само празно фърляне приказка. Защото човек, който пее, той трябва да мисли за музиката, за неговата партия в музиката, за думите и просто нещо, което го отклонява от ежедневието, сивото и каквото да е то ежедневие. И просто човек разпуска. Сцената на хор планинарска песен е цяла България, а понякога и далече зад пределите на страната. Независимо дали хорът е пред публика в престижната зала България или край феномена Белоградчишки скали, художественото изпълнение доказва великолепието на хоровата музика. Хора е основан от Филип Аврамов. Бих казал, большинството от хората са работили с него, но след като Филип Аврамов напуска този свят, преди мен е имало двама диригенти. Първият е Христо Тонев и след това Продан Проданов. Преди 5 години, значи след юбилея, 45 годишния юбилей на хора, аз поех ръководството на хор планинарска песен. Не бих казал, че има някаква трудност. Даже ми се струва, че много бързо свикнахме един с друг и нещата се потръгнаха като че ли предварително подготвени. Според мен е ограничаването само в един така планинарски песни и планинарски репертуар. По принцип ограничението не е нещо хубаво, затова като хор, да съществува като хор, е хубаво да изпълнява и други произведения, и класика, и романтика, и църковни произведения. Аз казвала и друг път, че докато работих в училище, мечтаех за две неща. Първото да свиря на хор планинарска песен и второто да отида до Виена. И като се пенсионирах, най-напред отидох до Виена и 2 месеца след това бях поканена в хор планинарска песен да свиря, където наистина започва новия ми живот и като ме питат, не ти ли имаш за училище, казвам, не, това беше миналия век. Сега в този век
аз живея невероятно хубаво с хор планинарска песен. Ние сме като едно семейство, в което специално мен всички ме канят, защото в края на краищата аз с акордеона се чувствам по-добре, отколкото без него и става вечния купон. Но това е наистина моят живот. Аз живея с проблемите на планинарска песен и тук ще кажа, че ужасно съм щастлива, че се срещнах с место Иван Христов. Не бях срещала диригент, който да работи така. И разбирателството ни ме довежда до такова удовлетворение, което не съм получила през целия си музикантски живот. Хор планинарска песен има богата история. Тя води началото си от април 1959 година, когато големият композитор и диригент маестро Филип Аврамов основава хора. Като самостоятелно юридическо лице, представителният хор планинарска песен с диригент маестро Иван Христов разгръща концертна дейност, осъществява турнета у нас и в чужбина. Дългогодишно приятелство и творчески контакти свързват хор планинарска песен с немския хор Курт Шлосер, град Дрезден. Ти тук си домакинка на един традиционен поход на хор планинарска песен в една от най-красивите части на България, бих казал. Името на хижата е такова райско. Хижа Рай. Идеята за този поход възникна при едно наше идване да пеем в Стара Загора ли беше, в Казанлък, и ни викаха на някакъв форум преди 5-6 години. И когато се връщахме оттам, спряхме тук да починем на площада, да се снимаме пред паметника на Ботев и тогава ти казвам, аз съм от този град.
Поклон на теб, природо, създание необятно, на твоя свод лазурен, на твоето слънце златно, на твоята вечна младост и вечна красота, на всичко, що е в тебе божествено и тайно, невидимо кад Бога, велико и безкрайно и равно с вечността. Кой мислите го е казал? Дядо Вазов. Няма кой друг. В хор планинарска песен съм отскоро. Започнах при покойния Продан Проданов. За мен най-важни има на света 3 неща. Природата, любовта и песента. Пея от 1993 година. Още когато беше жив майстор Филип Аврамов, основателът на хора. Беше ми много така странно, когато започнах да пея там. Беше ми много интересно. Постепенно започнах да научавам и песните. Си спомням първото турне, което за мене беше за чужбина. Иначе хора е ходил много пъти в чужбина, навсякъде, в Германия, но за мене беше първото турне. Подложиха ни на изпит, нали, които издържахме, там се класирахме за ходене. Филип Аврамов, какво да ви кажа, един прекрасен, много прекрасен човек. Просто излъчване на топлина, на душа, на светлина, на душевна светлина. В хора съм от 2002 година и участието ми в хор планинарска песен е една моя дългогодишна мечта и съм щастлива, че си сбъднах мечтата. Пея с удоволствие, за мен е празник всяка репетиция. И всички участия, където и да сме по Витоша, където и да ходим с хор планинарска песен, винаги е хубаво.
Аз съм отскоро в хор планинарска песен, но пея в други два хора, които са така наречени класиката на България. Единият е хор Бусла, другия академичен хор Ангел Манолов. Отскоро съм в хора, от 5 години съм вече в хора. Доведе ме диригента Проданов, лека му престой почина. Започнах да пея и просто не отсъствам, защото ми е хубаво тук, в състава. От дете съм любител на хор планинарска песен. 59-та година, когато хора се създаде, аз с пещери се занимавах доста години и доста години майстор Филип Аврамов ме молеше да дойда и целият ми живот е минал в планината, с планинарските песни. Научил съм, колкото и нескромно може би ще звучи, хиляди хора на планинарски песни, защото това е песента на туриста, песента на алпиниста, песента на любителите на родната природа. Аз пея от първата репетиция на хора от 50 години. Основател съм. Един от основателите на хора съм. И това е целият ми живот, всъщност. Хор планинарска песен за мен е втория дом. Просто, ако не съм на репетиция, аз се чувствам много тъжна. Просто тъгувам. Само когато съм болна на легло, тогава не съм на хор. От 62 година съм и тези песни ми допадат. Възпяваме красотите на България. Вдъхновила съм се от много места, където сме ходили и съм написала текстове на 2 песни, които пее нашия хор. Изведнъж аз идвам в хора на репетиция, вече реших да видя какво е. Идвам и те скоро се готвиха да заминават за Гърция. Запознаха ме с Калин Балкански, макар че ние се оказва, че сме били съученици, но няма значение, аз не го познавах преди това. И той ми каза, който може да пее, идва в Гърция. Бързо си извадих паспорта и заминах на турнето. И аз се очудих. Такива сърдечни хора, те са като едно семейство. Може би ще прозвучи като клише, но просто това е наистина един живот, който изцяло се отдава човек. И аз включително. Най-напред от планините започнах своето общуване така с природата и в някакъв момент близки, познати, разбрах за този хор и някакси нещата станаха толкова органично, толкова свято, че няма раздял. Планинарска песен е забележителен хор. Той е олицетворение на човешката жизненост, на опиянението от природата, на радостта да даряваш света с песен. Добрите певчески възможности на хор планинарска песен помагат да се разширява и обогатява репертуарът му.
Така са включени народни песни, класически изпълнения, църковни песнопения. Десет години направих тази година в хорът и какво да ви кажа, от първия ден, както идвам с желание, така и до сега идвам с желание на репетициите, защото това е съвсем друг свят от света, в който живея. Аз съм юрист и по цял ден с документи и с хора се занимавам, а тук разтоварването е съвсем на друго ниво и съвсем ние се чувстваме като един организъм, всички сме приятели, помагаме си, без разлика от това кой какво работи и какво обществено положение заема. Ние сме приятели, сме едно семейство. Какво представлява хора за мене? Ами ще дам пример с тази последна година, която сме сега. Зимата имах неприятни контузии, свързани с тежки хирургически интервенции и в процеса на възстановяване хора през това време готвеше проявите за честа на 50 годишната от основаването на хора. И един ден Лили Мирчева, нашата колонистка, ми се обади по телефона с предложение да отидем там няколко души в Радио София да представим хора във връзка с неговата 50 годишнина. Беше, бих казал, изключено в тези студени мартински дни и в това мое състояние, трудно подвижен, но в крайна сметка реших и с много усилия на самоход отидох от Редута до Радио София. След това предаване по радиото, председател на хора Калин Балкански предложи да се почепим по едно питие. Там пък изпяхме няколко песни и да ви кажа, че така в мене нещо се възроди. Аз започнах да оздравявам по-бързо. Това е един прекрасен български кът, нарича се Хижа Рай. Самата дума подсказва, не искам да разширявам темата за рая. Това е едно от многото български кътчета, приличащи на Хижа Рай. Много върхове има за изкачване. Едни са забили чела високо в облаците, други зеленеят с мекия килим на ливадите. Трети едва показват скалните си калпаци над селските къщи. Но всички те са места, към които се стреми човекът. Особено са красиви песенните върхове. Те са музика, гласове на певци и трепетът на съзиданието. Един такъв връх е хор Планинарска песен. Връх висок, винаги покрит с възторга на приятелите и на публиката. Този български хор е олицетворение на хубавата песен и на любовта към природата. Неговите хористи са се посветили всеотдайно на песенното хорово изкуство, защото то дарява човека с вечна младост и жизненост. Пейте, не е добре гамата. Не е добре. Не, това е моята. Как е добре? Ти пей втори. Ще да пея втори, аз Ти пей първи. Glory.
Поколения българи, които обичат родната природа, са израснали с музиката на планинарска песен. Нека пътеката, която води към върха, продължи и в бъдещето.